Искам да кажа първо едно огромно благодаря на състезателите, които се постараха изключително много през целия сезон в самата подготовка за най-важното състезание, което имахме през годината. Шесто място е първо историческо, тъй като за първи път България участва в синхронни скокове в европейски формат. Наистина едно страхотно представяне на българските състезатели и с финала на Димитър Исаев в дисциплината 10 метра кула. Можеше малко по-добре да се представи, той самия също много се ядосва, но иска да ви кажа, че самия басейн беше на 55 минути близо от селището, където бяхме. Това, разбира се, не е като извинение, но в 5 сутринта отидохме и финала беше в 8:30 вечерта, без да се прибираме, с някъде около 3-4 загрявания. Като цяло аз съм изключително доволен и благодарен, разбира се, на Българска федерация по плувни спортове, която стои изцяло зад нашите момчета, зад тези талантливи деца и не само за тях, а и за всички талантливи спортисти, които се развиват добре в плувните спортове в нашата страна. Очаквани ли бяха тези високи резултати от теб самия като треньор? Ами през годината това ни е общо четвърто състезание в синхронните скокове. Имахме близко до резултата, но около 254 точки. Там постигнахме най-много точки. Ако не беше така тази нелепа грешка в последния скок на Димитър Исаев, щяхме да отидем на четвърто място. Но все пак попадане в топ 6 е много добре. Имаме две победи в синхронните скокове тази година на някои международни турнири. Там, разбира се, не участваха всички най-силни, тези, които видяхте в Баку. И все пак нямаме много добри условия в България. Как се отразява именно липсата на добра подготовка в нашата държава в плувните спортове? Ами в скоковете във вода нямаме наистина почти никаква база. Има закрит басейн на Камчия, но мотивационно според мен се отразява на повечето състезатели. Аз радвам, че в клубът, в който аз съм председател и главен треньор Витоша, имаме изключително много деца и сега ще направим един много хубав подбор, където ще видим и се надявам да отсееме така доста добри талантливи деца, които да ги готвим за напред. Условията мисля, че сами ще дойдат, тъй като в нашата държава според мен нещата се стабилизират със всеки изминал ден. А има ли такива деца? Има изключително много деца. Понякога има много талантливи деца с не чак толкова мотивирани родители. Понякога има и обратното, много мотивирани родители с не толкова талантливи деца. Но все пак това е спорт. Ние ще работим в името на България и се надявам за напред този красив спорт скокова вода да има още успехи на международно ниво. Какво ви предстои? Предстои ни гран-при с Боян Савов следващата седмица в Италия. Той ще участва в дисциплината кула 10 метра. След това ни предстои международния турнир София Дайвинг Къп, на който нашия клуб Витоша организатор ще се проведе от 14 до 17 юли на столичният басейн Диана. След това ни предстои държавен шампионат, след това малко почивка и отново започваме подготвителните лагери за сезон 2016 година. Надяваме се и на олимпийска квалификация за Рио де Жанейро с Боян Савов в дисциплината кула, но ще видим как се развива спортният му резултат и програмата, която подготвяме за участието именно в това важно състезание за нас. Синхроните също са олимпийски спорт. Да очакваме ли квота и в тази дисциплина? В синхронните скокове, мисля, че за 2020 година ще опитаме да направим много по-сложна програма, тъй като това е, което видяхте, е в дисциплината юноши и девойки. Вече при мъже и жени нещата са съвсем различни, на съвсем различно ниво. Важно е да се получава добър синхрон още от юноши и след това да се осложнява програмата от двамата състезатели. Хубаво е да има и трима, и четирима състезатели, които да бъдат конкурентно способни, за да се направи най-добрият синхрон. Значи очакваме квота само в индивидуалните? Ами очакваме първо участие на Световната купа и евентуално след това квота. Общо 32 състезатели се класират за Олимпийските игри в Рио де Жанейро, като две квоти са за домакините, т.е. 30 състезатели. Като първите квоти се раздават след около месец в руският град Казан на световното първенство, където всички финалисти в отделните олимпийски дисциплини се класират директно за най-великия спортен форум на планета следващата година. Успех ви желая! Благодаря и на вас, всичко най-добро!